Аз съм човекът. Аз съм човекът, на когото се подиграваш. Аз съм човекът, който живя в страх и насилие. Аз съм човекът от твоето поколение. Половината от ненавършилите пълнолетие в България са били потърпевши от някакъв вид агресия някога в живота си. Половината означава всеки втори. Знаете ли как се брои това? 1, 2. С откъсче от този филм, който се казва "Агресията в капана на зависимостта", показан днес пред стадион Академик и продуциран абсолютно по уникален начин за нашата държава от районното кметство в Слатина. Започваме нашия разговор с кмета, бившия, за съжаление, отстреляния, един от поредните отстреляни кметове на район Слатина, доста известен на столичната публика, Георги Илиев, който по същия начин, по който така се разпореди ОИК с Георги Козмов, кмета на район Оборище, същата съдба постигна и вас. Здравейте. Здравейте. Само показахме откъса от този филм. Има и един друг филм, който сте направили вие. Да, вашето кметство, по ваша инициатива. Да, отново това беше първия епизод, така да го наречем, от тази поредица в капана на зависимостта. Това беше за дрогата. Той се казва "Дрога". Сега е "Агресия" и планирахме, това беше по една поредица да открием и другите зависимости. Говорим за хазарт, която също е много сериозна зависимост. Тежка, да. Дори хранителната зависимост също така. Тоест да изследваме това нещо като ужасен феномен, който ни съпътства в ежедневието и в това общество. Поначало спрямо районните кметове има неназована, леко пренебрежително отношение. Вие сте един от хората, които се опитаха да вдигнат престижа на районните кметства, на факта човек да бъде районен кмет, който може да разполага със собствени инициативи, въпреки ограниченията, които му се слагат, главно финансови, и централизацията на финансовите взаимоотношения в Столична община. Кажете ми първо, на кого вие станахте неудобен, господин Илиев, за да ви цапардосат, заради това, че имате дялове в търговски фирми? Аз тези дялове ги имах и преди това. И в предишния мандат. Нали, тогава пак имаше сигнал срещу мене. Тогава Общинската комисия някакси, избирателна комисия някакси не реши, че това не е проблем. Сега обаче вече стана поради някаква причина. Мисля, че не толкова аз персонално съм станал неудобен. Аз съм известен още през целия си мандат. Всички им стана ясно, че при мене няма подкупи, не е възможно по никакъв начин. Има си законов ред. Районната администрация е отворена за всеки го. Т.е. всеки може да дойде, стига да има честен подход, открит. Ние помагаме всяка една добра инициатива. Няколко причини да станете неудобен на хора, които не обичат този тип откритост. Да, и другото, нали, че споделям всяко едно нещо, което се случва, което може би отново е тази прозрачност дразни, може би, някого. Вашата отчетност, нали? Да. Защото вие наложихте собствения си почерк да се отчитате. Да, всеки ден. Всеки ден за свършеното във Фейсбук. Да. Все пак ми кажете, наистина ли можехте да се освободите от тези дялове, за да не станете жертва? Вижте, при положение, че цял един мандат, това не е било проблем, че същата тази комисия е оставила подобен сигнал, идентичен сигнал, без разглеждане. Нали, за мен това означава, пък и юридическата логиката, аз ще обясня много просто. В закона пише, че ни е забранено на кметовете да бъдем управители или членове на контролни органи на дружество. Това пише. Никъде не пише, че ни е забранено да притежаваме дялове. По същия начин на съдиите изрично им е забранено да притежават дялове. Тоест логиката е елементарна. Закона изрично се е разпоредил на кого е забранено, на кого не. И на кметовете не е разпоредено
да не притежават дялове. По същия начин, за това, според мен, съдът в казуса с колегата Козмов на първа инстанция отсъди съвсем правилно, че това не е нарушение и го постанови да бъде възстановен на работа. Само че Върховният административен съд реши нещо друго. Във вашия случай как В моя случай, имайки вече предвид колегата, който от юли месец, когато беше отстранен, му насрочиха избори чак за 16 март, т.е. преди 2 месеца от днешна дата, можете да си представите какво беше така двоумението ми, дали да обжалвам. Защото аз ако тръгна да обжалвам, това означава да се точи една година, а сега в момента има и образувано тълкователно дело. Да. Дали притежаването на дялове в ООД е извършване на търговска дейност, съответно дали трябва да бъдат отстранявани кметовете, което тълкователно дело може да продължи година, 2, 3, т.е. имаше шанс въобще да не мога да изчакам да възтържествува справедливостта. И затова не се захванахте с подобен тип процедури. Просто реших да се съобразя с сегашната политическа обстановка, очевидна, която, за съжаление, явно съдебната власт е под нейно влияние, и да се освободя от тези дялове, след като толкова настояват, и да се яви отново на избори и да питаме хората всъщност дали искат да имат отново същия кмет, на когото са гласували доверие преди година и половина. Какво ви дава основание да смятате, че хората ще ви подкрепят? Освен това, че когато вървя по улицата, хората се обръщат и казват, че са ядосани дори от факта, че съм бил отстранен и че ми изказват подкрепа, просто резултатите, които виждам, че вече са направени. Да, има страшно много още какво да се прави, но и много неща постигнахме и мисля, че хората го виждат. Какво постигнахте? За кое си пишете хубава оценка? Примерно за тази първа година от новия мандат, количеството тротуари, които успяхме да направим. Тя някакси така се освободиха отношенията и с Столична голяма община, и с колегите, които отговарят за общественото строителство в столицата. И по този начин ние успяхме да реализираме за една година повече тротуари, отколкото бяхме успели за целия предишен мандат. Има видеоотчет на Фейсбук страница. Между другото, проблемът тротуар се оказва ключов, не само за нашата столица. Той е навсякъде. Навсякъде. И защото градът трябва да е за хората. Хората трябва да могат да се придвижат от едно място на друго. Ето сега виждаме в момента, че тротуарите всъщност са ключова инфраструктура. Да, наистина е така. Да. Какво смятате, че трябва да направите тепърва? И което можете да направите? Сега, по отношение на тротуарите, този заем, който беше взет, всъщност беше моя идея. Не знам дали знаете, но аз отначало го бях предложил 19-та година да се вземе един голям заем и цяла София да си оправи тротуарите. Отначало колегите ми се смееха, след това изведнъж преосмислиха, разбраха, че това е ценно и реално завършихме 22-23 година, вече беше взет този заем и почнаха да се оправят тротуари. Естествено, последно на Слатина отпуснаха парите. Да. Но това е така. Това е леко тенденциозно отношение от предишния мандат. Сега, тепърва какво може да се направи? Според мен трябва да потърсим някакъв вид децентрализация и на паричните средства в рамките на Столична община. Т.е. районите да получат някакъв фиксиран процент от местните данъци и такси, които хората, които живеят в тях, плащат на Столична, така че те да бъдат реинвестирани в инфраструктурата на съответния район. Това мисля, че е абсолютно справедливо. Тук не говорим за огромен процент, но говорим за нещо, което да бъде договорено, да бъде сметнато заедно с хората, бюджетари в Столична община. И тогава, когато ние имаме такъв процент, много лесно ще можем да предвиждаме. Тоест, аз ще мога, примерно, ако съм районен кмет отново, да планирам, че ще имам 4 милиона за следващата година и тогава ще мога да проведа съответните необходими обществени поръчки, така че реално тези пари да бъдат инвестирани в района. Забравих да попитам, вие какъв сте по професия? Аз по образование съм търговец и имам бакалавърска степен от Делхийския университет. В Ню Дели съм завършил по търговия, международна, а пък иначе в България съм завършил магистърска степен по бизнес администрация,
което е управленска професия. Да. Но всъщност основно съм се занимавал с търговия, най-много преди да почна да се занимавам с обществени дела от времето на протестна мрежа, ако се спомняте, 2013-2014 година. И с реклама. Това са двете. А търговията ми е на напитки. Нискоалкохолни, вино, бира и безалкохолни напитки. Попитах ви, защото вие сте един от малкото районни кметове, които познавам и с които съм разговаряла, които не плачат, не се оплакват заради децентрализация, заради централизация, а търсят варианти да я заобиколят тази несправедливост, което е много важно. Ама не може да се мрънка. Вижте, човек отива и се наема с една работа, ако смята, че може да свърши нещо. И работи така, че да го свърши. Търси вратички, опитва. Ако не те пуснат през вратата, влизаш през прозореца, както се казва. Има такива начини. Важното е човек да е упорит и в крайна сметка да си постигне целта. Слатина, вашия район ли е? Вие там ли живеете? Да, естествено. Аз съм се родил в нея и както се казва, това е място, на което живеят децата ми, това е място, на което съм се трудил, дори офиса ми беше там. Тоест, аз обичам това място. Наистина го обичам и наистина знам, че моите съседи оценяват това отношение. Да, трудно е. Не отричам, че е трудно. Но това не трябва да ни намалява оптимизма. Аз съм твърд оптимист, че нещата върват и могат да вървят още по-бързо темпо напред. Много трудно е да си представим в нашата ситуация, в тази атмосфера, в която съществуваме вече толкова години, че има човек, който принадлежи към дясното политическо пространство, който откровено не зависи от корупционни практики, доказва го и отгоре на всичко продължава да има интерес към обществената работа. Как? Вижте, нека така да кажа. Аз, каквото съм имал да взема от живота като бизнес, като реализация, вече съм го постигнал, правил съм невероятни неща, но не искам да разказвам за това нещо. Тоест, това дясно его, което е за начастника на предприемача, до голяма степен е задоволено у мен. Това, което обаче един човек, който е достигнал до едно ниво, осъзнава, че трябва да върне обратно в обществото. И всъщност аз това се опитвам да направя. Да споделя това, което и да впрегна всъщност това, което съм научил от бизнеса, от работата там, организационните умения, които имам, някакси да ги приложа вътре в общината, в работата за обществото. Имате 4 деца. Тези дни, така гледайки поредицата от сюжети, с които ни залива нашата медийна действителност, особено благодарение на внезапното салто мортале на Румен Радев, който реши да търси да прави референдум за нещо, което отдавна е договорено, си попитах, правилно ли всъщност правим да възпитаваме децата си в почтеност? Не ги ли обричаме на маргиналност? Не ги ли обричаме на това да бъдат загубеняци? Да тържествуват хора, които са базисно непочтени и нямат никакви огризения на съвестта. Вашата работа като районен кмет потвърждава ли моите съмнения и като баща на 4 деца? Вижте, да, много е тежък този въпрос. Много е трудно да обясниш на децата, когато виждат, че успява простака, успява този, който е безпардонен, успява този, който лъже, този, който мами. Да. Така изглежда отстрани. Но това не е точно вярно. Защото всъщност съществуват хора, и аз опитвам да бъда един такъв пример, които всъщност успяват и без да правят тези неща. И мисля, че най-добрият начин да ги научим е да даваме пример. И да им показваме и добрите истории. Не от ден, новинарската емисия да е пълна от край до край само с негативни примери. Катастрофи, направо катастрофични и когато новини. не можем да си намерим тук в България, ние търсиме от някъде другаде да внесеме някоя лоша новина, колко е лошо нещо се е случило, докато имаме достатъчно добри примери тук
примерно, дори в района продължават. Хората се самоорганизират, примерно да направят едно почистване на един терен. Хората правят неща, които ги правят да се чувстват общност. И това според мен е голямата цел и голямата задача на една районна администрация. Да подпомогне хората в това, те да се почувстват като общност и да се грижат и да милеят за района си, за мястото, на което живеят. Само така ще можем всъщност да постигнем мечтата на кмета Иван Иванов. Не знам дали се сещате за какво говоря. Не. Дали сте чели тази негова книга? Представяхме книгата на неговата, на съпругата на неговия внук всъщност. Нали? Легендарният кмет. Той всъщност това казва, че има такъв призив, когато става кмет към хората. Всеки да си почисти пред къщата, да си премете. Ние ще минем да съберем после, но всеки да си почисти, тогава тротуара ще стане чист. Да, ама такъв призив може да го отправи човек, който има всеотдайността и саможертвата, като Иван Иванов, да ходи всяка сутрин по софийските улици, да внимава и да следи какво се случва и какво не се случва. Вашият район е колкото един окръжен град. Така е. Голям, 80 000 души, доколкото знам, обитават Слатина. Вие заимствали ли сте нещо? 27 000 крачки съм направил вчера в района. 27 000? Това е около 20 000 правя всеки ден. Аз не ползвам градски транспорт. Изследвайки. Да, аз вървя и всеки път търся някакъв различен маршрут. 27 000 крачки, леле. Вие направо биете всички 10 000-ници. То е въпрос на навик и въпрос на това, на необходимост. Защото, да, в момента аз не нося пряка отговорност, но всеки един проект, който се извършва в момента в района, той е минал през ръцете ми, през главата ми. Вие следите както. Аз просто вече в ролята си на заинтересован гражданин отивам и се опитвам по някакъв начин да проследя как се случват нещата. Това е наистина много важно. 27 000 направо ме засрамихте, да ви кажа. Аз живея в една много красива община, в Красно село, но никога не е вървяло напоследък на кметове, но да не отиваме към тая болезнена тема. Кога са изборите? Точно след един месец, на 15 юни. Добре, аз се радвам, че дойдохте в нашето предаване. До тогава ще има ли още едно представяне на поредицата филмовата, която вие сте продуцирали? Не, за сега няма, защото това беше втората и тепърва трябва да се започне с изработката и продуцирането на следващия филм. Последен въпрос, нямам търпение, аз съм кинаджия. Как решавате кой да реализира проекта? Събират се оферти, разбира се, но в конкретния случай, когато започне една поредица, се представят концепции, разговаря се с различни творци автори, и всъщност се избира. Ние, примерно, това не е първото нещо, което правим по тези теми. Преди 3 години имахме 2 клипа, които направихме против агресията вербалната в училище. Там пък продуцент беше Виктор Чучков на тези 2 клипа. Сега е Анелия Николов. Просто имаме различни... Просто използваме... Различни подходи. Да, тогава формите бяха 3-минутни, сега вече отиваме на 20+. Но играта е честна, това искам да кажа. Но разбира се. Продуцентският модел е честен. Тук не става въпрос за някакви многомилионни продукции. Тук се опитваме с минимум средства да постигнем максимален ефект. Искам да ви кажа, че децата бяха много впечатлени, разтърсени. Ако вие изгледате филма, ще ви поставиме копие, просто ще видите, че всъщност той наистина е разтърсен. Имаме го в редакция. Да, благодаря. Добре, кандидат за пореден път на район Слатина. Кметът Георги Илиев, който ще кандидатства отново да бъде кмет на един много голям и много надежден софийски район. Поне такъв, който пази градския дух. Духът на солидарността и на взаимната помощ и на разума, разбира се. Това беше от нас за този четвъртък, обаче пак ще бъдем тук. Не ви заплашвам, а само ви обещавам добри и качествени преживявания.